В добрата игра човек печели. В истински добрата печели срещу себе си. Става по-добър от вчера и по-щастлив от миналия ден. Това е историята на Иво. Обичам много да скачам върхове. А на върха има шипки. Видях там един земеделски производител, който засаждаше някакви огромни площи с нещо. Заинтересувах се и разбрах, че човека засява култивирана шипка. В България няма специализирано предприятие за преработка на шипка. Затова той решава да направи фабрика изцяло посветена на шипките, въпреки че вече има достатъчно добър и доходоносен бизнес. Около 2 години само проучвах. Обикалях доста цяла България. Доколил съм време на Пловдив, Странджа, Брестовица, Асеновград, Елхово, Ямбол, Плевенски регион целия, Ловешкия целия, Балчик, Ботевград и Правец. Гледал съм самата шипка като структура, като плод, как изглежда, нали? Може да направи пълна дисекция на шипката. В проценти, в грамове, в витамини. В своя генезис шипката е единствения плод в растителния свят, който съдържа в себе си цялата гама от витамини, съчетано с омега 3, 6 и 9 мастни киселини, доста минерали, калий, калций като основни. И противно на всички твърдения, дори при наши анализи установихме, че като активна съставка в шипката има генериран провитамин D, който днес е така актуален. Най-големите производители на шипка в света са Чили и Китай, но шипката в Чили и Китай не е с това качество, което е в България. След 2 години анализи и обиколки вижда къде греши светът в преработката на шипки. Реално на пазара излиза шипка, която примерно е с 30% от полезните си свойства. Един от основните проблеми при преработката на шипка е това, че процесът на сушение преминава при много висока температура. И реално не могат да бъдат запазени полезните съставки на този плод. И тук идва планът на Иво. Десетки пъти се среща с учени и заедно измислят начин да създадат умна фабрика. Такава фабрика, която да запази всички полезни свойства на шипката. Това изисква специален процес на сушене, преработка и съхранение. Специални машини, които не съществуват никъде другаде в света. Измислили всичко и предложили проекта си за финансиране. А проверяващите просто се усмихнали. Те наистина просто не вярваха, че този проект може да се реализира. Да се наложи главният технолог, инженер Маринов, около 6 часа да защити тезата, да, че мисията е възможна. Получих обаждане от проверяващия, който ми каза, че пускат проекта напред, защото искат този проект да бъде реализиран тук в България, а да не да излезе като иновация извън страната. И Европа одобрява проекта им, защото освен, че има недостиг на шипки, едно такова предприятие в Трявна означава модерна икономика и възможности за добра работа далеч от големия град. В умното производство на шипки нищо не се изхвърля, а това ще бъде голямата цел на кохезионната политика в бъдеще. Кръгова икономика, никакво пилеене на ресурси и шанс за по-добро развитие на младите хора и малките фирми. От момента, в който Европа казва да на Иво, той всеки ден е тук. Среднодневно работя по 12 часа на ден, някой път стигам до 16. Абсолютно всичко. Влизам в производството, разтоварвам понякога шипка. Общо взето трябва да съм навсякъде, познавам целият процес, познавам всяка една машина. Това е единственото място на света, където от шипката не се изхвърля нищо. Дори маха, който всички оставят на буклука. Иво е открил, че от него може да направи енергия достатъчна, че да не гори дърва в предприятието си и да не използва въглища. В Трявна вече са постигнали голямата цел на Европа. Производствата да стават все по-зелени. Над 150 милиарда евро от кохезионните фондове са инвестирани за това до момента, а през следващите ще се увеличават. Защото идеите на Иво са идеи от бъдещето. И резултатът вече е налице. Сушени шипки, брашно, бисквити, макарони, мармалад, масло за лице, чай и тоник, хляб и хранителни добавки. Всичко е направено от шипки. Но дори това не е най-големия връх за Иво.
Най-големия ми успех не е създанието на самата фабрика, ами това, че успях да върна един млад човек от Англия, който живее 6 години, работеше там и се върна. Моят ден започва с шипка и завършва с шипка. Вечер съм си приготвил шипков тоник. Сутринта, след около 12 часа някъде, се получава една много добра тонизираща напитка. И всяка сутрин играта започва от нулата. Целта му е да печели срещу себе си, да е по-щастлив от вчерашния и по-успешен от утрешния Иво.